две години се срещахме съвсем случайно тук в тази сграда и с директора господин Божич решихме основните идеи, които той прие с голямо желание и днес виждате резултати. Това е само един от видимите резултати от соларната електроцентрала, която току-що беше пусната в действие. В Чипров си също има аналогичен видим резултат. Това е един колектор, който ще бъде монтиран на детска градина и в близките дни ще бъде открит. По-важното обаче, това, което не се вижда, е изследването на енергийния потенциал на Западна Стара Планина, според нас включващ трансграничния район между Пирот и Монтана. Това са много интересни дадености, които първо ще показват възможностите за малки енергийни източници, които да се използват в домовете, за бизнеса. И тук в момента има двама професори, които са от България и от Сърбия, които в момента дискутират темата и в месец-два-три ние ще имаме много добри резултати за възможностите, които дава района в това отношение.